Здрасти хора, това е GTI 5 в мисия с глупости, където да нодани и ние хора, тези, аз който заснемам се казвам Павел, а този който играе се казва Анатоли. И се започва. Хора, съжалявам, че го правим, но не, той играе ужасно просто. Съжалявам. Лицето се снима. Това са пълни глупости, да ви кажа. Това свършва, когато мъжа ни види и жената. Ето сега ни видях. Това свършва. Сега почват да бягат. Съжалявам, че има такива глупости, но това е наистина. Сега... И вие знаете, и някой, който гледа Шарл Хикс, той е страхотен в GTA 5. Той има онлайн. Затова гледайте само него. И нас. Защото в тази... Както гледате, това са пълни измишлотини. Всичко е глупости. И то пълни глупости. То ли в лицето и... И накрая тя ще се блъсне в едни тръби и това ще е края. Това е края. И чао от... И клипа дано да ви е харесал. Чао!